Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт! През изминалия уикенд нашият екип се отправи към сърцето на България. След 28 годишно прекъсване, Кортен отново бе домакин на кръг от националния шампионат по мотокрос. Този старт даде началото на есенния дял на първенството. Чисто нова писта, едно прекрасно спортно съоръжение, частно построено с усилията на ентусиасти, даде уют на 97 пилоти, огромен зрителски интерес, повече от 8000 фенове на мотокрос от региона, при, разбира се, спазване на епидемиологичните забрани, станаха свидетели на едно изключително интересно състезание. Виждате моменти от неговото откриване. Пистата е доста скоростна, с интересни елементи. Изобщо домакините се бяха постарали всички най-добри условия да бъдат предоставени както на любителите на този атрактивен спорт, така и на пилоти и механици. Красимир Иванов с прекрасна купа за това ново начало. След 28 години отново мотокрос в Кортен, какво е усещането? Ами, лично за мен е една лична победа, че успях да изграда това трасе и да организираме трети кръг от републиканския шампионат на България, точно тук в Кортен. Първото частно трасе, което приема кръг от първенството. Да, така е. Това е първото частно трасе, и което за мен е гордост. Колко средства вложихте? Много са. И най-вече много труд. Тогава, когато няма шампионат, какво ще правите с пистата? Ами, когато няма шампионат, моят отбор, който е доста голям, имаме 16 състезателя, тук тренираме, правим се лагери, имаме си вече поливна система, поливаме с трасето и си караме на ниво мотокрос. Не е както, примерно, другите писти, които се подготвят само за състезанието и след това се занимаряват. Общинските писти повечето са на този принцип. Огромен интерес зрителски. Това радва ли ви? Много ме радва. И виждам, че има място и за още хора. Бях го предвидил това нещо. Подготвих няколко паркинга за коли, за хора. Мисля, че добре се получи състезанието. Сега, когато една мечта е сбъдната, на къде гледате? Ами вече гледам към децата. Моите деца за първи път днес стартират от бариерата. Първо състезание. Надявам се след година-две да почна да ги виждаме на почетната стълбичка. Над преварата започваме с най-интересното от най-малкия клас MX 50 кубически сантиметра, 6 пилоти, по-слаб интерес. Да припомним, че този клас е дебютен през 2020, но тази най-ранна възраст се тръгва по пътя на голямото предизвикателство, наречено мотокрос. Никола Мутафчиев от Панчо Рейсинг Тим направи отличен първи манш. Той стартира уверено и поведе колоната, като по време на тези 6 обиколки непрекъснато увеличаваше аванса си, за да стигне той при карирания флаг 47 секунди пред Кристиан Андреев от MX мотоциклетен клуб M6 Yamaha Racing. А третия, Николай Павлов, затвори челната тройка на минута и 24 секунди. Добри думи и за Иван Тунтев, който вложи много старания от Air Max Racing, но той бе затворен с една обиколка. Картината не се промени в края на състезателния ден. Във втория манш отново Никола Мутафчиев показа завидна класа при потеглянето от бариерата, но този път Кристиан Андреев му оказа по-солидна съпротива. Разликата между двамата падна близо на половина. Само 22 секунди бе аванса на Никола Мутафчиев. Николай Павлов също падна като пасив под 1 минута 59 секунди и 5 десети. А останалите също дадоха всичко, на което са способни. Много емоции, много настроение. Имаше и сълзи, разбира се, но
Така се тръгва по пътя към високите стандарти на мотокроса. Ето го и временното класиране на националния шампионат при най-малките. Това 65 кубически сантиметра, обичайните заподозряни задържаха фокуса на вниманието върху себе си през целия ден. Венцислав Тошев от Мотоспорт Варна или Даница Цанков от М6 Yamaha Racing Team. Това бе голямата въпросителна. Тези двама мълчугани се открояват над останалите и вложиха сърце и душа в своето представене. Венцислав Тошев поведе, направи една прилична разлика, но от средата на дистанцията, която включваше 9 обиколки, Дани Цанков сякаш се преобрази. Намери сили този талантлив мотокросист да съкрати дистанцията и напрежението се задържа до последните метри. Само 844 хилядни по-добро време за Венцислав Тошев в началото на състезателния ден. Мартин Лалев от Севлиево бе затворен с една обиколка, но той остана на третата позиция. Какво се случи след това? Картината се повтори в следобедните часове по трасето с дължина 1520 метра. Битка непримирима, битка за всяка една хилядна от секундата. Този път аванса на Тошев срещу Цанков бе 1 секунда 188 хилядни, а Мартин Лалев от Севлиево също запази своята позиция. В това състезание трябва да отличим още Илия Димитров от Кипен MX Racing Team. Местният любимец също показа здрава психика, но за сега все още не е толкова бърз, колкото фаворитите в клас MX 65 кубика. Александър Тасев от Александър Моторспорт и Георги Гинов от Марица Racing Team затвориха челната шестица на този клас. Имаше, разбира се, и състезатели, които срещнаха проблеми, като Мартин Лалев угасна неговия мотоциклет КТМ, но младокът бързо се оправи и продължи да води битка. Ето ги тези критични моменти за Венцислав Тошев, моментите, в които Дани Цанков го бе приближил заплашително, но в крайна сметка представителят на Мотоспорт Варна успя да вземе максималният брой от 50 точки. 44 за Цанков и 40 за Лалев. В едно състезание с двама герои на пистата край Кортен. И шампанското влезе в употреба само в ръцете на победителя, който е лидер във временното класиране. Хубава победа за самочувствие или? Ами, да. Нещо затрудни ли те? Ами, да, Дани беше и той също добре подготвен, но аз мога благодаря на треньора ми. Направи хубави стартове, после трябваше да удържаш челната позиция. Как успя? Ами, с психика и с... С самочувствие. Да. Хареса ли ти новата писта? Хареса ми, беше добре подготвена. До края на есента какво да очакваме от теб? Ами да тренирам повече и да стана шампион. В хода на нашето предаване стигаме и до клас MX 85 кубически сантиметра. 12 пилоти показаха класа пред ентусиазираната публика. Трябва да отбележим, че този дълъг период от близо 3 десетилетия се оказа много дълъг за любителите на мотокроса. Интересът около Нова Загора, Стара Загора, Кортен и Сливенски окръг е голям към този спорт и всички тези, които уважиха този кръг от националния шампионат, едва ли са сбъркали, че в дните на уикенда избраха именно високите скорости върху две колела за развлечение.
И тук противоборство. Християн Георгиев от Мотоспорт Варна срещу Мирослав Димитров от KPN-MX Racing Team. Страхотен първи манж, в който имаше и обрати, но Християн Георгиев запази самообладание и успя с аванс от 5 секунди и 7 десети да изпревари големия си съперник. Зад гърба на двамата лидери Живко Иванов от Елхово даде всичко от себе си, но силите му не стигнаха за нещо повече от третата позиция, което е добър резултат за този млад талант на 32 секунди от победителя. Какво се случи по-нататък? Отново във втория манш погледите бяха отправени към Християн Георгиев и Мирослав Димитров, но тук дойде разликата. Разликата в полза на Християн Георгиев, който с много сериозно темпо по тези 11 обиколки успя да вземе аванс от 35 секунди и 7 десети пред своя съперник. Живко Иванов запази третата позиция. Този път обаче на по-сериозна дистанция от най-бързия в клас 85 кубика. Пасив за Живко Иванов от 56 секунди и 9 десети. Това бяха състезателите, оставили ярък отпечатък в преварата. Мартин Ангелов от Марица Рейсинг Тим с 34 точки, четвърти с една по-малко от него е Данаил Стефанов от Ябланица мотоциклетен клуб и с 31 Станислав Гошев от Алба Дълмасцена мотоциклетен спортен клуб. Хубаво време беляза състезанието в събота и преди това в петък по време на техническия преглед. Силен вятър е създавал проблеми. В неделя обаче условията за каране бяха перфектни. Домакините разполагат и с оросителна система. Не са пропуснали тази важна подробност и макар че температурите бяха високи след поливане по средата на надпреварата, виждате, че нямаше прах, а всички по време на неделните маншове можеха да се радват на една много добре подготвена писта. Разбира се, домакините и организаторите ще се учат те първа, но като начало оценката е отличен. Християн Георгиев, компанията на Мирослав Димитров и Живко Иванов, победителя и неговите подгласници в клас 85 кубически сантиметри. Християн Георгиев, лидер в националното ни първенство. Битка за първото място или забавление на пистата? Какво бе това състезание за теб? Ами няма ли състезание, бих казал, защото първия манш направих една грешка, която ми костваше след това да наваксвам и имах проблеми с машината. Във втория манш? Втория манш взех старта и карах убедително до последната обиколка. Ново трасе, допадна ли ти? Ами трасето го поддържаха, беше по лято, което ми хареса. Няма грешка за мен. Към какво се целиш до края на годината? Цела се винаги да съм така, винаги да съм първи и без грешки да съм жив и здрав. Отделяме внимание подобаващо на един от най-интересните класове MX2, в който голямата въпросителна бе опита или младостта щяха да наделеят на мотополигона край Гордън. 14 спортисти застанаха на бариерата вследствие на времената, които постигнаха в квалификационния манш. Отличен старт на Николай Малинов от KPN-MX Racing Team. Младокът взе аванс, поведе колоната, зад него бреше и кипеше. Инцидент с другия фаворит Хакан Халми от Севлиево 2004-та е постави в сложна ситуация най-рутинираният мотокросист в този клас. Постепенно обаче с много воля, с страхотен хъс и с, разбира се, голяма доза риск, хаката успя да си пробие път напред, но разликата между него и Николай Малинов изглеждаше
много трудна за стопяване. Трябваше Хакан Халми да се бори с Жулиан Георгиев и с Димитър Грозданов, но класата си каза думата и така младока Николай Малинов отпред, зад него рутинирания боец Хакан Халми. Уникален манш, който се реши в предпоследния завой. След като опита няколко атаки, Хакан Халми реши да рискува и този риск се оказа оправдан, влезе от вътрешната част, успя да вземе по-перспективната траектория, опита се на последния ляв вираж преди финалната линия Николай Малинов да контраатакува, но допусна грешка и се стигна до падане. Ето още един инцидент. Общо взето напрежението се запази до карирания флаг. Ще помни дълго тази маневра Хакан Халми, разбира се и Николай Малинов ще помни, но така е в спорта, има победител и победен. Третата позиция за Жулиан Георгиев от KPNM Hicks Racing Team бе отплата за неговото старание. Топ 6 допълниха в началото на състезателния ден Димитър Грозданов от M-Hicks Team Simitli, Алекс Димитров от Мотоспорт Варна и Виктор Нейчев от TR Max Racing Team. Ето е тази грешка. Имах обаче двамата голям аванс и втората позиция на Николай Малинов не бе застрашена. По-нататък Хакан Халми направи силен втори манш и успява по тези 16 обиколки. В първия манш те бяха 15, с една по-малко. В тези 16 тура хаката постепенно налагаше волята си и си осигури комфортна преднина, която му вдъхна увереност, спокойствие. Не че Николай Малинов зад гърба му не вложи всичко. Страхотно бъдеще има пилота на екипа на M-Hicks Racing Team Малинов. Старае се от мотоциклетна фамилия, така че ще следим и с интерес неговите изяви до края на годината, пък и по-нататък. 25 секунди и 9 десети пасив за Малинов, а Жулиан Георгиев запази третата позиция на 35 секунди и половина от Хакан Халми. Зад гърба на тройката настъпиха размествания. Успя Алекс Димитров да се придвижи две позиции по-напред до четвъртото място. Виктор Нейчев пети и Кристиан Петков от не само Торспорт затвори топ 6 на това състезание, което наистина имаше моменти, в които спираше дъха на феновете и на хората от бокса, защото битката за първата позиция, особено в първия манш, бе повече от атрактивна. Състезание с максимален брой от 50 точки за Хакан Халми, Николай Малинов, Жулиан Георгиев и Алекс Димитров преди това получават отличията си за тройката в M-Hicks 2 Junior. Виждате и класирането тук. Николай Малинов е лидер. Сега ще видим и моменти от награждаването при мъжете, където с два успешни манша на върха стъпиха Хакан Халми в компанията на Николай Малинов и Жулиан Георгиев. Хакан Халми на върха с 20 точки аванс пред младия си съперник Николай Малинов. Два различни манша, защо? Ами да, първият манш беше доста по-различен, защото направих лош старт, трябваше да догонвам, успях да го направя, но после Жулиан Георгиев ме събори, станах и отново догонвах, но спечелих първата позиция 200 метра преди финала. На предпоследния завой, там ли бе решил да атакуваш? Ами да, като цяло го бях настигнал доста преди това, но нямаше удобни моменти, чаках подходящия и той дойде на последните два завоя. Нова писта, как я оценяваш? Пистата беше доста добре подготвена. Искам да поздравя за това организаторите. На мен лично доста ми допадна и се надявам за напред отново да има състезания. Каква есен те очаква? Ами най-вече се пазя от контузии. Тренирам усилено, защото искам да участвам на трите последни кръга от европейското в Италия. И това. По-скромна група в кралския клас M-Hicks 1, само 10 състезатели потеглиха по дистанцията.
Големият фаворит Майкъл Иванов и в двата манша оправда очакванията на специалистите. Още след старта талантът от Троян, който вече се нагърва и с треньорски функции, поведе колоната и с мощна атрактивна езда зарадва всички свои почитатели, не оставяйки частица шанс на своите съперници. По дистанцията от километър 520 метра Майкъл се забавляваше, докато зад гърба му вреше и кипеше в битката за останалите две места на подиума. Георги Георгиев от KPNM Hicks Racing Team и Шевки Шевкиев от Moto Racing Варна, заедно с Любомир Васев от KPNM Hicks Racing Team и Стефан Нейчев от Армакс Racing, се движеха гума в гума дълго време. Успя Шевки Шевкиев да бетонира третата си позиция, втората бе за Георги Георгиев, но в средата на дистанцията от 15 обиколки Любомир Васев също излезе на преден план. На няколко пъти той опита да атакува Шевки Шевкиев, но неуспешно. В крайна сметка разликата между двамата на карирания флаг бе под една секунда в битката за третата позиция. Иначе Майкъл Иванов отнесе Амотор Спорт и изпревари Георги Георгиев с 1 минута 3 секунди и 8 десети. Във втория манш гледката бе огледална на първия, що се отнася до най-добре представилия се в неделния ден пилот Майкъл Иванов. Той увеличи аванса си пред втория, който вече не бе Георги Георгиев, а Любомир Васев. Васев пък имаше в края на дистанцията предмина от 4 секунди пред Георги Георгиев. Лош манш за Шевки Шевкиев, който заради по-слабия си старт се смъкна до седмата позиция, и Калуян Илиев от мотоциклетен клуб Севлиево показа класа, най-рутинираният в MX1 в първия манш. Завърши шести, във втория една позиция по-напред. Ето го Майкъл Иванов с традиционния за него номер 97 и разбира се с традиционното си атрактивно каране, което кара феновете му да изпитват огромно удоволствие. Ето и тук при скоковете Майкъл бе на висота, докато битката за второто и трето място на подиума със сигурност също е оставила следа в тази интересна надпревара с изявен фаворит и много равностойни пилоти зад неговия гръб. Ето моменти от награждаването. Максималният брой 50 точки за Майкъл Иванов, втори Георги Георгиев 42, Любомир Васев затвори тройката с 40. На подиума Майкъл Иванов с огромен аванс на върха в класирането до тук в клас MX1. Тази купа за първо място, коя е? Помниш ли? Ами не, вече отдавна не ги броя, просто гледам на всяко състояние да си доставям удоволствие от карането и да си свърша работата както трябва. Много рано двата манша реши проблемите. Да, тъй като трасето е ново и все още не сме свикнали на него и не знаем много от траекториите за изпреварване какви са и как ще се проявят през състезанието, затова се опитах още в началото да взема лидерството и да успея да си осигуря един приличен аванс и просто да си направя своето каране. Състезател елитен, вече и треньор, кое е по-трудното? Треньорството със сигурност е по-трудно, тъй като отговарям и за други хора и е доста по-трудно, отколкото да отговарям сам за себе си. Но мисля, че се справих това състезание и съм много доволен и от Венци, и от Християн. Надявам се да продължават все така. Каква есен да очакваме от теб? Ами, надявам се каквато беше и пролета, и лятото. Най-внушителна на мотополигона Кипен бе групата на пилотите в клас MX, 21 състезатели потеглиха по неделната дистанция от 15 км и 200 метра.
дистанцията с такъв километраж, тъй като бяха затворени 10 тура от ветераните, сред които пилотът на GRC Motorsport 2020 Григор Царев с КТМ се открои в пълния си блясък. В събота той взе аванс от 1 минута и 3 секунди пред Юлиан Райчев от Панчо Рейсинг Тим и 1 минута и 6 секунди и половина пред Людмил Александров от М6 Yamaha Racing Team. В завръзката на борбата да припомним, че в този клас по един манш има в събота и в неделя Николай Колев от М6 Yamaха Racing Team по средата на дистанцията напусна битката. В неделя обаче Николай Колев бе в познатата си форма и отстъпи само на победителя Григор Царев и Юлиан Райчев финиширал този път на 49 секунди и 3 десети зад безспорно най-солидната фигура в клас МХИКС през 2020 година. Людмил Александров отстъпи с една позиция назад, остана четвърти в едно състезание, което имаше особен привкус. И тук победителят си тръгва от кортен с максималния брой от 50 точки. Юлиан Райчев с две втори места събра актив от 44, а Людмил Александров наруши това статукво и с 20 точки от първия манш и 18 от втория събра 38 за крайното класиране и за своето трето място на подиума. Велик Кличуров от Калаба 1969, Христо Димитров от Пловдив Моторспорт и Цветомир и Иванчев от клуб 4x4 Adventure затвориха топ 6 на този клас. Имаше, разбира се, и пилоти, които позакъсаха по дистанцията, но това е неделима част от предизвикателството, наречено шампионат по мотокрос. Следващия кръг от вътрешното първенство ще бъде на 20 септември в Благоевград. Ето ги последните метри. Озаконили победата на Григор Царев. Разбира се, наситена е програмата и през месец октомври ще има стартове в началото на ноември. Това предвиждат организаторите от Българската федерация по мотоциклетизъм. Григор Царев, убедителен водач в класирането в клас МХИКС. Двадесет и 8 години по-късно отново мотокрос в региона на Нова Загора и Кортен. Какво е чувството? Значи Кортен се съживява и расте неимоверно бързо в последните 2 години. С направата на това съоръжение, което е в момента. Искрено искам най-напред да ги поздравя и да им пожелая много успехи. Та нова къща, която са започнали, която има вид вече, която поизлепена, ще има някоя тукличка да се премести, но това е едно съоръжение с голямо бъдеще. Къща за мотокрос, нали? Двор, това е дворец за мотокрос. Завършваме поредното издание на Мотоспорт Екстра с награждаването в клас МХИКС Сеньори, където Васил Стоянов от Кипен МХИКС Рейсинг Тим триумфира пред Калчо Димов и Атанас Петров. Ето го и временното класиране. Довиждане, приятели на мотоциклетния спорт. До нови срещи!